декларациите на парламента нямат никакво правно обвързващо действие. Те са един вид какво мислят депутатите. Да се обърнат към други власти, към други субекти. Въпросът е, че Народното събрание призовава Висшия съдебен съвет да наруши закона. Защото точно това Народно събрание с промените в Закона за съдебната власт прие тая рамка и тия срокове. 3 месеца, които изтичат в юли, трябва да започне процедурата за избор от Народното събрание и от професионалната квота. Сега това, което по-скоро очаквам да се случи във Висшия съдебен съвет, е да няма номинации. Защото наистина... Тоест те сами... Обществената... Да. Те сами да си тупат топ. Значи от една страна този Висш съдебен съвет, прокурорската колегия, 3 души, имат най-малко 3 души, имат право да направят номинации, но в очите на обществото то е тотално неприемлив Висшия съдебен съвет. Дори ако те приемат такива действия, аз очаквам отново да се активират протести, защото те зреят заради цялото това недоволство, включително и заради сглобката. И от другия, който може да номинира, е министъра на правосъдието. То е интересно дали той ще предприеме такъв ход, но предвид, че партията, която го е издигнала, казва да се забави процес, се съмнявам. Тоест, тук нататък има 4 седмици, в които трябва да бъдат направени номинации. Ако няма, процедурата почва наново. Тоест, аз очаквам в тия 4 седмици да няма номинации, след което процедурата започна наново и така да се даде Народно събрание време за така мечтаната от някои политически сили и лидери и конституционна реформа. Защото парламентът пък въобще не бърза с избора на своята квота във Висшия съдебен съвет. Не бърза. Има едно логично обяснение и то е, че ако се приемат структурни промени в Висшия съдебен съвет, например да се раздели на 2 съвета, нали си представяте какви магистрати биха се навили да участват в нещо, което ще бъде за 1 седмица, за 1 месец, за 2 месеца. Просто чисто житейски става почти невъзможно да се излъчат качествени кандидатури по този начин. И логиката наистина е такава. Първо трябва да минат конституционни, ако минат, да се види какви са, след което да се попълни състава на Висшия съдебен съвет. Добре, ама не е ли прав тук Иван Гешев, като казва? Значи не беше не е легитимен този Висш съдебен съвет да избере нов главен прокурор, но е легитимен да отстрани мен. Той не беше, как да ви кажа, самото решение за избори, това сме го говорили от момента, когато го избраха Иван Гешев, беше нелегитимно. Така че да приемем, че те поправиха грешката си. С какви мотиви, по какъв начин, е съвсем различен въпрос. Но 2020 година, когато хората излязоха по улиците, поискаха 2 неща. Оставката на Борисов и оставката на Гешев. От дистанцията на времето първото нещо не се получава, защото Борисов вече взимаш решения в парламента, а господин Гешев беше сменен от господин Сарафов, който е страна в един криминален скандал, бих казал, ако върнем да гледаме обвиненията по пресконференциите.